А това е една тема и една поява в обществото, което ще се шири като някой канцер. Трябва ще дойдат да говорите от вашето дълъгоценно време, да видите тук вече на Слона Зверечева в обществото. Слона Зверечева се Мария Величкова, психолог в основното. А вика кои ще сакат да разговарят за ой проблем? Те спина. Еве, няколко града поминахме, няколко вас. Да, сакам да се придружам към нашата Сашко Лукража, вършам вас с твоите съдружи. До сегашното изкуство от кампанията на Патия, що е соработка, що е другарство и на този начин да помогнем да ги якнат тие важни вредности. Меди тоа како одминуваше време, би рекла и на моје изненадување, особено после ракса како психолог, како системски семен психотерапевт. И да, прво, многу често, кој што покажува агресија кон другарчињата, кој што беа по неколку пати отговорна кампања, тогаш треба да ги опатиме сите сегменти и да помогнаме на секој едно дете